дърво паднало. Да, дървото. А? Да не реши хава. Полицая пречи. Благодарим.
Жизнен, искаш ли? Не знам дали помниш, че тук като слезем и там има едно грапало такова стръмно малко. Искаш ли там да спрем и да го минем тъй няколко пъти? Искаш ли? Добре, айде. Качваме и тук. Да. И така. И от тук. Също съм минавал от тук. През тези камъни. Един път ще я да мина от тук, но то вече нататък. Да. Окей, ако искаш. Мини от дясно горе. Да. Окей. Не, тази секция е много окей. И също долната. Най-долу. Да. С ония вираж там. Десния се също са. Завоя. Много яко. Там въобще не пипам спирачките. Газ. Тук не ги пипам, де. Малко
преди стръмното, нали? Да. Е, то без контрол не става. Чакам направо долу. Окей. Okay. Айде, напреде фрирайдери! Откачени фрирайдери! Екстремен. Малко ма шашна този дъжд тук. Малко мина по лизаките, там като си... Ма тук е долната част вече. Ага. А, въвдясно. Да. Не, то също там може да са мини, да. А, беше супер. Страхотна. За напред, нали, начинаеш ти всякакви. Направо. Да. Има. Ими, да. Еми, тя е единствената пътека, която е приета официално тук в нашата община за МТБ. За малки майки. Да. Държаш тук ми добре те. И без кърпа съм отдолу.
мине напред. Дай, дай.
Пета на къде? Аз съм обратно по обратно. Окей. Okay. Айде, там, да. Ще се чуваме пак. Айде, чао. Екстра. Айде, чао.